Димо. Аз съм ранобудната ти паролаче. Аз съм ранобудната ти учителка. Аз съм най-щастливото дете. Аз съм най-щастливата жена. Днес е моя празник. Днес е и моят празник. Днес е моя пръв учебен ден. Днес е моят 31-ви учебен ден. И прашка другата преграда. И стрела с опашка, и перо на патка, а и летви саби, и тояги шпаги. Те сред всички слаби. Как ще носиш, драги? Няма нищо, мамо. Толкова не бе страда. Тежка ми е само първата преграда. Уважаеми колеги, мили ученици, скъпи бъдещи първокласници, на добър час! Успешен старт, щастлив финал през новата 2007-2008 учебна година. Заповядайте в въпросното европейско училище! Хайде сега първата бой. Аме ти от тук няма. Там ще ви. Чакай. Тя ще не мога да изтане. Вие много отпред, бе. От тук и биха се. Вие всички се бутат отпред. Само първи клас. Само първи клас. Само. Да няма.